Здравейте, днес ще направим unboxing на GoPro Hero. Вече съм отворил горе-долу, това е бележка. Така. Ето го, GoPro-то. Тук имаме ли още нещо? Това е някаква разписка. Ето, тази идва горе от нещата. На това. Ето го, GoPro-то. Така. За първи път правя unboxing, надявам се да се получи. Тук имаме Тиксо и мразя нещата с Тиксо. Тук имаме нещата. В смисъл, за GoPro трябва да намеря нещо, което да отворя камерата. Така, намерихме след един час търсене с какво да отворим кутията, която е много лесно. В смисъл, няма много неща. В смисъл, е така. Така. И мисля, че сме готови да отваряме кутията. Тъй. Значи котката така, проектите ми, опа. Сега, как са, още. Така, тук има Тиксо. Тъй. Че няма. Мисля, че това е последното Тиксо. И да отваряме кутията. Оп, готово. Така. Ето какво се крие вътре в кутията на камерата. Чакайте, че вие сигурно не виждате. Така. Така. Добре, тук имате специални GoPro опътвания. Имате още някакви опътвания, как се правят нещата. Стандартните GoPro стикери, които ще лепна някъде. Тук има още някакви опътвания на 1000 езика, както гледам на японски. Тук имаме. Гледам камерата да е написано на USB кабел, който ми изгледа доста компактен и здрав и хареса ми, че не е много дълъг, защото дългите кабели ги късам. Вътре намирате още две, не знам как се казват, лепки за каска или някакъв предмет. Имате права и такава гърпа, но това мисля, че се маха с него. И още един капак, с който може някой да не помисли, че убивам, който като го сложите има по-хубаво аудио. И ето самата камера, ето я. Ето го, като тия неща да ги махна, защото ето го нещото. Екшън камерата. Добре, да е така механизъм. Че не мога да отворя. Тя се опитаме да извадим камерата и тя май не може да се вади. Те не знам дали мога. Мисля, че не може да се вадят камерите. Питам се да извадя камерата и ще пробвам с USB кабелът. Те. Аре бе! Що не мога? Те могат да се вадят? Не, май не могат. Не могат да... Ето, значи microSD. Така, ето го. Надявам се, че не като старата ми екшън камера, което се щупи това за отваряне и не може се. Така, да видим дали ще тръгне. Май нямаше батерия. Много SSD. Добре, значи, ето камерата. Ще пробваме. Ти ще го изключа. Трябва да задържите. Така, да се отвориш. Ще ми трябва време да свиквам. Ще махна това. Как се маха? Аре бе! Чайто това. Как се маха? Сега не го щупа от първи път. Добре, ще го развием. Сега дето, как се... Що не мога да го развия, бе? Добре, няма да мога да го развия, защото искаме да пробваме. Ама то и трябва да долу, защото той трябва да го развия, ама аз не мога... Шит, не мога да го развия. Добре, да видим какво имаме. Стикери, които... ми е интересно къде ще лепна. Това нещо, което... Към камерата, само дето се опитам да развия, ще ми трябва отвер. Имаме излишен кадър. Сега ще опитаме по-сперка да отворим камерата. О, да, готово. Те пък колко трудно са го завили. Така. Готово. Сега вече трябва да можем да махнем. Чакай сега да не го щупа. Май страх да го отворя. То пък как се отваря? Къде е механизма? Чай да не ти. Добре. Така трябва.
Готово! Не го щупих! Сега ще пробваме с това. Надявам се, че ще направим и видеотест как снима камерката. Това е. Надявам се, че с него ще имаме по-хубаво аудио. Тъй, само ето ме страх, че ще щупа нещо. Но се надявам да не щупа нещо. Не може да е. Добре, влезе. Аз мисля, че ще е по-голям, защото ми изглеждаше. Добре. Така се надяваме, че аудиото ще е по-силно. Това, което трябва да видим тези работи, как ще ги отворим. Много хубаво са затворени стиксо! По-бързо ги отворих. Така. Ето ги. Може ги намерите за 4 лева в продаванига и аз ги намерих. Така. Да видим как влиза. Мисля, че е така. И си ги слагате. Само да не щупа нещо. Оп, готово. И трябваше другото. Защото и няма мисъл. Чай бе. Стока. Ето. Но... Така. Време е да довършим анбоксинга. Така, този клип няма да направим тест, но ще има някой отделен клип. Значи, това е камерата, както я виждате. Тук съм взел още една екшън камера, с която направим горе-долу видими сравнения. Затова ще махнем това, което на моята другата GoPro са някак по-прости тези, не знам, не мога да ги... Как иде? Ето тази GoPro и нашата друга екшън камера, която ще изчакам. Понеже, както ви казах, се надявам на GoPro-то, това за механизма за заключване е по-надежно от този, защото нямаше много дни живот и трябваше да импровизирам и трябваше така стават нещата. Ето, тъй. Ето. Като гледаме тази... Виждате, че лещата някак по издута, защото когато гледате клип от високо с GoPro, не сте ли забелязали, че кланета се вижда как е кръгла. Явно това трябва да е за махане на ето тези, което ми е интересно как се махат. Нещо е такова, не знам. И както тази екшън камера и тази екшън камера. Единственото, което не ми хареса на GoPro-то е, че както виждате няма дисплей, който гледаш какво снимаш. Това има, което това е един плюс. Това не е плюс. Тук има две копчета. Hero, така. Ето близко камерата. На фокус. Така. Значи, това беше за unboxing. Очаквайте тестове. Долу в описанието ще сложа линкът на човекът, който продава в OLX тези неща. По 2 лева с тези пластмасови неща са 4 лева. Аз си поръчах още 5 някъде. Всеки случай, защото ми трябват за филма. Това е другият такъв, който това е за водостойчивия кълъв. Аз докато не съм във вода ще изпълням ето този кълъв, който съм в момента. Капак дясна кълъв. Ми е малко трудно да го махам, да не щупа нещо. Виждате ви аз как се мъча с махането на... Опа, махнахме го. Мисля, че не е хубаво да го махате и да го слагате често, защото така ще разширите принката и ще пада, което е проблем. Аз съм така си мисля. И така. Хубаво ще е, ако се махаше от кълъфа, но не само 4 и 3 се махат. Може да се махне, но трябва да щупа нещо. Така пак затваряме. Много хубаво. Аз обичам нещата, когато са включително нови, много хубаво миришат. Така, другата екшън камера. Двете капачка. Това USB порт. И GoPro стикерите. Чакам да ги подреда така хубаво. Тъй, че е малко приближа. Така, той и тето тези, които не знам дали се виждат, само те са малко, така ще ги виждате. Значи това съдържа комплекта плюс тези книжки на GoPro.
трябва да се попълни декорация. Ето, това съдържа комплектът и всичко за GoPro камерите. Значи тя струва на цена около 500 лева, да не кажа малко повече. Не, може има и за 300, но аз имах късмет и я спечелих. И следващия клип ще видите тест. Вижте го, много ма кефи USB-то, колко е така красиво. И това беше. И чао, бай, чао.